получихме парите. Ясни условия, бързо време. Без поръчите, без обезпечение. Кредитно. Първи, още преди 5 години въведохме одобрение в 20 минути. Първи въведохме онлайн кредитирането. И този месец ви предлагаме безлихвен заедно с промокод Кредитимо. Пари на време. Няма така вафа. Вафи Хели. Поразяващо вкусни. Традициите трябва да бъдат съхранявани. Бургас Лукс